знаеш, ако искаш да си правя БМВ-то се качи, натисни гъста до края, карай без посока, пътя няма граници сега. Покажи им как става, нека тишат ти врата. Желание да караш як баварец и вратите да отвориш ти на мощния красавец. БМВ-то влезеш ли веднъж, няма начин да се спреш. Скоростта те кара ти на него да се отдадеш. Гледате в очите с неговите angel eyes, съксенално нежно заслепявате so nice. Конете много са, често водят до капани. Всеки знае добре от нас, че тия коли са хулигани. На шосето прави дрифт, бърнаут, бърза тръпка. От това маняци няма друга по-голяма тръпка. Виж БМВ-то вътре се тресе на баса от звука. Пили гуми и реве, това му е стила. За ушите песене, с вяра яростно ръмжи.